Професор Панте, какво се случва със света последните десетина дни? Атентати в Ница, преврати, напрежения. Идва ли края на цивилизацията? Не, края на цивилизацията не идва, защото цивилизация се приема и индианските племена, които имат жертвени човешки церемонии. Цивилизацията е условно понятие, тя няма нищо общо със справедливост или поне малко общо, но че има наситеност от локални конфликти, които обикновено са така пощенския гълъб на една по-тотална конфронтация. Разбира се, днес можем да комично да възприемем идеята за глобален ядрен конфликт. Защото дали ще загинат 30 милиона или 40 милиона в този конфликт, победители няма да има. Има един израз от Колешен, че Четвъртата световна война ще бъде с лъкови стрели. До такава степен е опасност за човечеството. От друга страна, тези локални конфликти свидетелстват, че има доволно заинтересовани хора, които имат интерес да се развива света точно по този начин. Да има основания за намеса, да има причини за производство и подмяна на оръжия, да има условия, при които много нещастни неудачници искат да се експонират като дейци на историята от площади до преврати и през други средства за себе и самоизява. Има ли обаче достатъчно хладни умове или вече става прекалено голям дефицит на разсъдък в световната политика? Виждаме какво се случва, какви хора се кандидатират за президенти в Съединените щати. Да. Доналд Тръмп човек, и Хилари Клинтон. Човек има право да бъде политичен дори в Америка, като ги гледаш. Но това е навсякъде да се избира май по-малкото зло. Това е част от световната дегенерация, която не излъчва. Обърнете внимание, че след умряха Умберто Еко и Маркес, няма един културен абсолют от ранга на Хемингуей, на Ремарк, на Шостакович. И това показва, свидетелства по-точно, за един глад за идеи. Глад за търсене на промяна на света. Макар че любо да ви кажа, конфликтът, жестокостта, сблъсъците са част от човешката природа. Това е най-първичният инстинкт. Не е първичният, то е част от същността, от природата на човека. И тази прекрасна фраза, с която завършва стихотворението «Червените ескадрони», възцарете вечна обича, вечна правда на света. Никога няма да има такова равно като тепсия пространство. От друга страна, както казахте, като дойдохте вкъщи, стремежът към доброта, към справедливост е безсмъртен. Той движи прогреса. Идеята за равенство никой няма да бъде осъществена, но тя е двигател на прогреса. И тя е неунищожима от раждането, от люлката до гроба. Значи човечеството е обречено само да преследва блянове, но да живее в реалността, която е твърде далеч от този да, блян. Да, да, до тук да. Но стремежът към блян и неосъществен все пак движи. Как завършва Стендал, Пармския манастир? Щастието никога не може да бъде осъществено, но стремежът към него си струва. Казахте, ще използвам повод за тази ваша реплика за липсата на идеи. В днешно време обаче не е ли проблем всъщност не само липсата на идеи, но и заместващите ментета на идеи? Появяват се ментета политици, които виждат в своята реч и упование нещо, което се е случило преди. Не сме ли осъдени да повтаряме грешки, които би трябвало да сме извадили изводите си и през Първата, и през Втората световна война? Ако говорим за грешки, а те са уроци от историята, аз смятам, че човечеството много малко е научило
като предупредителен урок от своята история, българите почти никой от тях. Идеята, че трябва да направим нещо, при положение, че има един своеобразен идеен вакуум. Защо няма личности? Защото няма идеи. Има лимузинена левица и народна десница. Нали, тези понятия каква фактически... Каква пародия на политическото безвремие? Да, така изглежда. Но пък и победа на конвергенцията изглежда. Не на конвергенцията, а на симулацията на политически принципи. Всички говорят по един и същ начин. Словесността, лексикона им, ако щете и жестикулацията им, всичките тези мерцедесни ръкостискания и протоколни усмивки свидетелстват за едно стандартно общество, при което трябва да правиш като другите. Като децата им казват, как смееш да не ядеш спанък, след като другите ядат спанък. И няма един, който да бъде различен. И така се ражда и диктатурата, така се раждат и жестокостите, така се раждат и кръвопролитните революции. Бедните стават все по-безвластни, богатите стават все по-овластени. И когато няма други средства, изригват революции, тероризъм, насилие, завист. Защо не? Завистта е и емоцията да са фактор в политиката. При което често пъти се извършват по-големи жестокости. Световните революции често пъти са извършвани по-големи жестокости, отколкото тези, които са ги причинили. Но който се жестокост получава често пъти дори по-голяма и още по-несправедлива. Като казвате за революциите, каква ирония? Точно в деня на Бастилията, когато беше штурмувана на Бастилията, един човек, който няма е далеч от европейската цивилизация, той е потребителски, смачкан от точно това, от този интернет и от тази пропаганда, която се изражда в някаква измислена религиозност. Станахме ли вече дигитално религиозни дори? Ислямска държава пропагандира в интернет. Винаги сме били, повечето от нас са били декларативно, църковно религиозни. Тези пръстени, които виждаш на кардиналите, уж за да ги целуват по тях. Не е ли малко фарисейство, че при положение, че умират и то християни с милиони и то от глад? И има едно манкиране, една симулация на загриженост. Така е било. Бърнете внимание, че в страните, които са се състояли най-кръвопролитните и жестоките революции, Франция, Съединените щати, Англия, са сравнително с спокоен днес нормален ритъм. Унези, обратното. Русия много по-късно и затова е още по-жестока. Германия, Унгария, Италия, Русия, където не са имали такива събития, отблъскващи сами по себе си за времето. Стават люпилня, стават лаборатория, стават люлката на тоталитарни режими. Мислите ли, че на път да се роди един нов вид тоталитаризъм, маскиран в демократични одежди в днешно време? Те всички са маскирани така. Ако питате Ердоган или саудитския крал, или даже водача на Северна Корея, те кажат, това е волята на народа. Това е фарисейството на политиката. Това не е ли обаче удобния популизъм, който става твърде модерен? Вижте, ето сега да се говори срещу мексиканците, може би е модерно в някои щати. А пък черните започнаха не да протестират, а да избиват полицаи. Без синамелко, това е отблъскваща практика, разбира се. Но няма друго средство. Когато нямаш танкове, ракети, оръдия, технология дори, ти си отчаян. Но тук има един основен въпрос, Любо, да ви кажа. Всички крият зад религиозни, цивилизационни, менталитетни, етнически, регионални, ако щеш, причини,
един дълбок въпрос. Бедни и богати. Това е драмата, която съществува. И когато гледаш тези прекрасни предавания, които кулинарните, но те са фантастични, защото кулинарията е една интелектуална импровизация. Но в същото време, някой помислил ли си е, бабата, която е клекнала на едно кисело мляко с парче хляб, пардон, как ли се чувства, като гава там, то са сьомги, то са агнешки бутчета и прочее, и прочее. И това е пропаста, която има, защото не съм видял, да ви кажа, господин Огнянов, не съм видял имам, мола, още по-малко петролен магнат шейх, да се самовзривява. Взривяват се отчаяни хора, които може би са повярвали, че на небето ги чакат 10 000 и девици и гъгнива ориенталска музика, но нито един от тези не са щастливи хора. А защо в века на информационните технологии продължават да бъдат толкова приятно звучащи в ушите на тези бедни хора послания, които са измислени в средновековието? Да. Като че ли нищо не сме научили за тези 1300-400 години? Понеже се подиграват на старите и младите, основата на религията обикновено са мъдри старци, при Исус е изключение, макар че той не е младеж. Идеята е, че хората са добри и лоши. Това е основата на религията. Освен страха от смъртта, хората са добри и лоши. Във всеки един от нас живее лош и добър човек. Въпрос е, ако не окончателно се абсолютизира идеята за доброто като определящо, то леко да преодолява. И все пак ние вярваме в човека. Понеже споменах думата популизъм. Популизъм не е само негативна дума. Когато един човек помага на някого това, без да се експонира по тази причина за известност, това не е популизъм. Популизъм да се качиш на Мерцедеса, след като си говорил на 15 бедни старци, как ще се оправи скоро България. Това е популизъм. А иначе идеята за сравнително равновесно общество, балансирано общество, винаги ще има крепители и винаги ще има жертви. И винаги ще има хора, които смятат, че по-добре е да умреш от куршум, отколкото от глад. Християнството или исляма ли е сблъсъкът на цивилизациите, не, на нов глас? Не, не. Бедна и богата Европа, Европа е не е толкова контрастна, беден и богат свят. И поради това аз намирам, че всичките тези мерки, които взимат, нима не е ясно, да ви кажа, Любо, че повече с тези средства тероризмът няма да бъде спрян. Повече полицаи по Тайфелта кула, повече автомобили в Брюксел, повече полицаи в Бобита, английски, край Вестминстерското абатство, повече там, как скажат, техната служба, руската, по улиците на Москва. Нима не е ясно, че това не... Ние повече подливат тел, ще решили? Подливат, не. Още по-лошо. Нима не е ясно, че това са последствия, а не причини. Бодливата тел не е дала нищо на света. Тук имам една реликва от бодливата тел между Северна и Южна Корея. Ето там е. Донесено ми от едно прекрасно момиче, дъщеря ми. Забелязвате ли, че всичко това, което беше отречено с гняв преди 89-та година, понеже казвате бодлива тел, клюна, което беше отблъскващо. Аз не можех да си отида в родното село, въпреки че съм роден там, без открит лист. Но от клюна до бирата ретро, до летните кина, до идеята за постоянна военна служба. Всичко това се възстановява не защото го искаме, не защото е било прекрасно,
а защото алтернативата е безпомощност. И затова не можем да се спрем. Нима не разбраха тези хора, че така не се спира тероризъм. Защото с установяване на същите условия на живот, каквито има в Европа, с позволяване, Белгийско Конго, богато, най-богато на света с диаманти, е една от най-бедните страни. Нима не разбирате колко да звучи старомодно, даже някой може да го каже марксически, че в момента жертвите на колониализма взимат реванш към Европа, въпреки че начинът, по който го правят, е отвратителен, нечовешки и варварски. Износът на тероризъм обаче идва от държави, които не само са богати на природни ресурси и ги експлоатира някой. Те си ги експлоатират дори сами. Да. Техните елити също са богати. Да. О, да. Но изнасят тероризъм. Да, на времето тогава вносът на роби в ранната Америка е ставало със съгласието на вождовете. Дават им там една бутилка огнена вода, сиреч уиски, дават им малко злато и те си продават собственото население. Не се ли повали обаче и износ на демокрация? Видяхме какво се случи в Тунис, в Египет, в Либия. Когато демокрацията е износ, винаги се проваля. Да ви върна малко, в близкото виждане. Защото някой се спестява ДДС-та. Не, защото демокрацията, първо, демокрацията не е измислена от робите. Демокрацията не е измислена за робите. Но е измислена по време, когато демокрацията е спестува. Така, демокрацията е рацио, с което държавата става по-значима, мощна, просперираща. 60-те години на миналия вече век, на новооснованите върху руините на колониализма държави от Гана нататък, като че ли нарочно, им предоставят прекрасни демократични институции и най-вече конституции. Нито една от тях не стана демократична страна. Едни се обърнаха към Вашингтон, други се отдръзаха към Москва, излучиха диктатори като полковник Мобуту, убиха демократии като Патрис Лумумба. Една среда, понеже много говорят, че нямаме концепция, стратегия. Бе, като напишеш нещо, става ли? Една идея трябва да има среда. Трябва да има персонал от населението, който да осъществи. Като Търновската конституция е била толкова демократична, колко години имаме демокрация? 6-7. Да не говорим за това, че Търновската конституция е суверена, не е народа, а князът, бъдещия цар. Така че аз смятам, че тези хора, които бягат и които се давят, те не бягат от добро. Там трябва да се направи, не да се направи, а да се позволи онези условия, които Европа, смучайки 4 века, злато, сребро, подправки, агрокултури и прочие, е станала толкова блестяща, въпреки всичките и свещени камъни, като култура, литература, изкуство, нали, наука и прочие, все пак на тези хора трябва да се даде шанс, защото не всички, които потъват по разни допотопни надуваеми лодки, са бъдещите терористи. 0,2 е населението, което евентуално ще се пренесе в Европа. Но пък Римската империя е паднала в... Вярно, че в заника на културното си величие, но е паднала под напора на варварите. Да, да, ама аз имам един лав, който дано да не го повтарям. Семейство и държава, приятелство и империя не се корозират отвън. Те вече са станали уязвими към външен натиск. Имаме ли шанс? Колкото тогава и да говорим за уговорени демонстрации, митинги от Майдан до Чили в миналото, преди това страната е станала уязвима. Това е като туберкулозата. Ако ядеш месо и зеленчуци, няма да те хване туберкулоза. Това е цялата драма на съвременния свят. Той става уязвим по простата причина, че е издигнал в култ индикацията за материалния успех. Когато Европа обаче предпочита зад океански ГМО-та, има ли шанс изобщо тази Европа?
Вече всичко е, който е в момента. Всичко е ГМО, господин Огнянов. Епохата не е само ментета в пиенето. Епохата е менте. И виждате, че няма един ярък деец политически от онези времена. Аз не искам да хълцам като така отекчен старец едно време, какво беше сега. Обаче няма, както ви казвам, че няма културни авторитети, така няма и деци. Колкото и да звучи драстично, нито един одобрявам, нито другия, но Ердоган и Путин напомнят за това, може би диктаторско, но личностно водичество, водачество. Стамболов да не би да е бил демократ, че по времето на Стамболов са състояли най-кръвопролитните избори за цялата история на Третото българско царство. Но когато защитаваш национална независимост от външна заплаха и от вътрешни подривни сили, а да не кажа личности, ти не можеш да бъдеш демократ. Аз не бих казал, че Чърчил е бил демократ по време на Втората световна война, въпреки че имало парламент, имало е въпроси, имало е отговори, но той е решавал кой генерал да уволни и каква операция да се проведе тук и там. Свърши времето на измислените демокрации. Така ли? Всички демокрации са измислени, въпрос на степени. Може да говорим до сега за едно преддемократично управление. Гръцката демокрация, те са замислили гърците, гражданите, за смисъла на звездите, но не и за робството. Римското право има ли нещо общо с правата на гладиаторите? До Първата световна война жените не гласуват в Европа. В декларация... Има държави, които чак 1968 разрешават. Да, и да, в Европа. Но да. Гласуване на жени. Този израз, декларация на за правата на човека и гражданина. Франция, равенство, братство, нали, свобода. Така ли е сега? Винаги е имало хора, но някои да. Са по-хора. В някой, да, да. В самата декларация на правата за човека и гражданите в Америка е само декларация за независимост. Казва, всички хора са равни. Бре, всички хора без индианците, негрите, по-късно католиците, китайците и жените. Така че имаме един опит и това е тайната на съвременната демокрация. Как е възможно една толкова проста идея, че мнозинството решава, мнозинството управлява, да се осъществява с такива мъчителни... А как да се застраховаме от човека маса тогава? Човекът маса също е фактор. Когато няма, когато масата... След решава за човека маса в онзи период на най-кървавите революции и трансформации на новия свят. Когато масата е безпомощна, тогава излиза един човек. Помните ли този случай с това китайче, което стоеше пред танк? Че то стана по-знаменит от много партийни, тогавашни държавни и бъдещи дейци на Китай. Въпросът е да кажеш самията, а ти да кажеш. Аз не искам това. Другият въпрос е, че това, което казваме демокрация, се превръща в папагалска фразеология като реалния социализъм. Не знам кой, никой не е ли направил статистика, колко пъти се употребява думата демокрация в Народното събрание и колко партии по света имат название демократи. Чак сега. Републиканците в Америка не се казват демократи, нали? Но не са недемократични, както и демократите не са монархисти, защото опонент им е републиканската партия. Има това, че си патриот, не означава, че си по-добър любител и привърженик на отечеството си от тези, които правят такива партии с подобни названия. Липсва ли ви политиката и бихте ли се върнали в нея? Предстоят избори. Сега, дължа този въпрос на хората, които нас, идват и в моето студио от БСП, които казват, нас под че Андрей Пантев е един човек, който може да събере гласове далеч
извън тесния партиен блок. Аз ви разказах един разговор в метрото с един човек, няма да го повтарям. У нас политиката се приема като средство за обогатяване. Ето вижте, аз живея в 70 квадратен апартамент, имам една най-скромна кола от подсреден клас. Посещавам същите кръчми, имам същите приятели, не се давам за пример. Но ако някой трябва да бъде президент, той не трябва... Аз разбира се въобще, аз съм поласкан, че ме посочват. Но къде ме търсите вече? Аз трябва да отглеждам внуци. Трябва да бъде като мен, не аз. Не. Като на тепсия, да кажа. Ето това съм писал преди 89-та година. Ето това съм говорил преди 80-та година. Майка ми умряха като... Майка ми и баща ми умряха като учители. Това не е заслуга. Но не можеш да смениш 5 партии и да живееш в лукс и да твърдиш, че ще бъдеш баща на отечеството или поне на народа. Това е цяло. Ако питате мен, БСП трябва да си излъчи свой представител, да каже, ето това сме ние, това можем, това очакваме от избирателите. Предпочитаме да сме пети в изборите, но да се говори за нас, че защитаваме и бедните. Не, че бедността е добродетел. Но да кажа, добре, добре. Няма какво да търсиме интелектуалци. Между другото, интелектуалецът е слаб политик. Интелектът е пречка в политиката. Не знам някой интелектуалец да е бил велик политически дец. Самия Иван Вазов пише в спомените си. Знаете какво пише? Моето министеруване не се запомни с нищо забележително. Защото интелектуалецът се изпитва съмнение. Дали това е така, дали иначе. Примерно Стефан Стамболов е 10 класи над Петко Каравелов като държавник, политически дец. Петко Каравелов е 15 пъти по-интелигентен от Стамболов. Но днес ние предпочитаме Стамболов и то с основание.